Драги старозагорци, сайтът Гласът на Стара Загора обявява конкурс. Конкурс по педерастия. Всъщност, да си го кажем честно, аз като редактор на сайта Гласът на Стара Загора давам по 5 лева за, така, за снимката и имената на всеки един плешив педераст от Стара Загора. Това, което ще ви пусна, вижте за какво става въпрос. Не говоря, че хората вътре са плешиви педераси. Те просто са плешиви и изглеждат, на мен ми изглеждат като педераси. Защото там дирирам, дали от любовта, дали от пейтъка, защо се скрихме двама от дъжда. Защото там дирирам, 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 дирирам. Такава нощ се сбъдва чудеса, блестящи устни рози небеса. Защо се скрихме двама? Защото там дирирам, дирирам, дали от любовта, дали от пейтъка, защо се скрихме двама от дъжда. Защото там дирирам, дирирам, дирирам. Защо се скрихме двама от дъжда?